Guten Morgen, meine Damen und Herren. Така, с обед са пуснали Nottingham 2. Нова игра, 1000 евро баланс. Тоест, нова игра, продължение на стара игра. И аз не знам как да го кажа, без камера ще го правя това, защото съм на терасата, тъмно е тук. Само да ми звуци-муци. После на... Алло, блокирахме. Добре, спирам звуци-муци, да може да се чувам. Така, ще купуваме бонуси. Почваме от 4, примерно. Чакай, не ето така става 5, чакай. Бонус ще купуваме. И то как такова пръстици. Гледай го какъв дрътко мърджи е това. Как върти тези пръсти. Така. Мислих още една седмица пауза, ама сърбеж получавам, сърбеж. Аре, купуваме скъпия. Не съм играл, не знам вече седмица или колко стана. Аре, давай. Давай нещо свясно сега. Плей. Аре, давай нещо да. Да видим монах там. Какво прави сега този монах? Отваря. Прави чаршаф работата. Да, още един монах там. $150 екструва да го вземем този бонус, да видим сега. С тези по едно, по две, всяко ще направи тая. Какво става, бе? Нещо не мога да е свана. Какво да дадем, това ли ти беше? Допълнителен живот. И само една въртка, мерси. Там даде нещо, но какво даде? Добре, видяхме монаха, това събира всичко. Ема то няма повече въртки. Там има някакъв множител по 5. Значи ако отворя всичките, ще ми даде множител по 5 ли? Въртка сега ще ми ядеш ли? 3 въртки дай, добре. Чакай. Имаме надежда. Тоест, кога ми останаха колко човека още? 3. 3 магарета още. Едно магаре се показа. Добре, още 2 магарета. И 10 екс има там. Аре, дай още. Са малко, дай го пак това. Виж как го подминава, бе. Събирачев. Бирника, дай ми това бирник. Аре, да. И Робин Худ има. Робин Худ даде. Той хвърля множество. Добре, в играта сме още. Андебо шишарка става тук. Примерно де-факто. Да, шефен. Ще не видя раница, така ще ги нахабала на камера. Жената дойде да пуши. Айде, Робин Худ, Андебо шишарка, давай нещо там. Какво стана? Интернета ли са базика? Много бавно, бе. Добре. То май го избихме. Толкова обаче за какво стои там на първа.
Аре, нима приключвай. Още можеш да дадеш. Давай нещо. Приключим. Нямаш май се изби това бонус. Останал му жир. Оня кавачо му жир нещо така. Вау, 4 евро горница. Толкова мъка за 4 евро. 1,5x горница. Да се не види. Цепения бомдрук да се не види. Добре, Бикуин каза. Шериф Уин. Сега. Ще дигна нивото и ще вземем другия. По-ефтиния. 450 еврака. Явно там няма да показват те или не знам. Ако се обите човецо, дай ни музик, витупам да кажеш проблеми. Браче да е отворено. Да, че тук повече ги дадат тези мен. Браво, бе. Това добро може. Това може да се изби. 50 ли беше? Не, чакай. 450. 75x идва, нали? Да. Нещо такова. Да, точно 75x идва. Бонус. Това не беше 150, значи това е 75. 50 на 100 намаление по БДЖ. Какво дали там долу? Тая живот къде даваш? Нали това беше? А, не. Толкова правеше ми мене. Аре, дай. Добре. Добре. Да, май ще ги напълним всичките. Какво става, като ги напълним всичките? Анди Буш и Шарка ще стане ли? Да, потворихме още един. Чаршафа го направихме вече. По двечки, по едночко, по петки. И още един. Даде там. Какво си ти сега? Дай събирачев, шериф, мирив, нещо, дай там. Шерифа ли даде? Кажи, че е шериф. Живот даде. Трябва шерифа тук да изчисти малко. Чаршафкина. Аре, мен. Тази сега ще яде един живот и да видим какво ще стане. То толкова много такова имаме. Добре, живота го даде. Или? Да. Ма нещо интернета ми забива. Екстра лайф, той свърши. Тя взе да смята, нещо стана на Либу. Тя ги сметна, майче. Я? Да. Сметна ги. Нещо интернет са базика. Биг Уин, пак ли е шериф Уин? Трябваше един шериф да яде, да събере всичките стинки там и да стане работата. Шукар съм тенки. Пате. Соки рес, брудър, шукар съм тенки, вика. Човека английски учил. А ти можеш да говориш на английски, бато? Защото аз инка мога да говоря на английски. Айде сега да видим, защото си толкова чокоборотна, да ти правим едно all-in на 900, да видим този как върта и пръста. Бате, дай го малко на него. Сега една голяма печалба, 2000, 3000, 5000, 5 бона, 3 бона, 2 бона, нищо там да даваш. Айде, че получавам сарбеж на пръстите, като гледам така. Как ми са такова щи грозно създание? Айде, давай сега. Юбре коротте.
Айде печеливша сесия, че направо по две, няма как да стане. Давай там Събирачев, нещо можете ли, събирани, изваждани, нещо прави там. Математически теореми, даде един. Робин Худ ще фурга това. Навсякъде има материал. Ще фурга навсякъде има материал. Днеска съм Мики Маус, права криеница. Да, си скривам от вас, да видите каки. Давай, още, фургай там яката работа. Дай сега един Събирачев. Еко бе, браво бе, готин. Готин, аз събери там да ви какво събрам. Ама то... Чакай малко, виж къде е бил ключа за бараката. Идва Събирачев и вкарва у затвора Робин Худчо. Ясно. И така трябва да ги съберем всичките. Сега не знам, ако Меде още един ще влезе ли от затвора или пак трябва да дойде Събирачев. Ама чакай. Той Робин Худ продължава да си върши там. Ясно. Той отгоре фурга. Фурга матрала отгоре. Добре, има шанс тук. Дай сега пак Събирачев нещо, дай там. Ножите ли нещо? Помисли, че даде нещо там. Айде, дай нещо за света. За предкума. Аз записам ли? Записам яката работа, няма да се боите, бе. Борисов Сот пак в играта. Айде, бе, бате, дай 5 лева, дай 10 лева на жената, децата, болна. Айде, фургай още нещо. Фургай. Браво, фурга, бабата. Какво беше това? Накрая правиш множител или какво правиш? И още сега. Добре, това май го избихме, бе. Да ви кажа честно, това мисля, че го избихме. Да. Къде бе, горница сме даже. Искам печеливше. Искам печеливше. Дай пак Събирачев, бе. Събирачев. Добре, поне даваш такова. Оня по колко ги хвърли сега? По 2 ги хвърля вече. Браво, бе. Брачет. Густо. Тук вече стана нещо, пичуй. И Събирачев имаме, и дълго вкарахме панделата. Гледай сега какво става тук. Тук стана, сега не знам Соня дали се събере. Айде Борисов спот да избухна. Айде Густо май на Филибето печелиш с сесия. Няма да правя глупости, закръглям и кой откъде е. Давай се, Събирачев, Нотингам, Форест, футбол, мутбол, нещо прави там сега. И то май накрая он ще умножи по нещо. Айде да е. Давай нещо там. Фигури някакви. Добре, фигура даде. Толкова правеше, бе. Отключиш още един. Супер си, бе, брат. Супер си, колега. Сега дай Събирачев да го вкараме оня в панделата, остават още 2. Ще останат. Детето се събуди, трябва да му обърна внимание, ама чайте сега, че тук стана работата Андибуш и Шарка. Нали записвам, бе? Моля се, не дай да се прецакваш. Скрин рекорд вече. Стой мирно сега. Че работата стана тук Андибу Шишарка. Събирачев стана. Сесията се казва Събирачев. Добре, още сме в играта. Добре. Аз пия кафето, давай. Morgen Bausi Papa Konglish. Ich rauche jetzt. Добре. Направо съм. Дай сега един Събирачев, де. Го е! Густо май на Филибето. Тук ударихме кьоровото. Човек трябва да си почини маничко. Човек трябва малко пауза да направи. Добре. Ай сега, ако всичко умножим по 5, направо стана работата Андибуш и Шарка.
Ох, мамо, густо. Тук може и 20-30 бона да му направи. Кост една женската остана и он е пингвин другия. И мисля, че това накрая он е нещо умножаваше, ако не се лъжа. Третия горе, където е. След женската. Женска даде, живоче, дай сега Събирачев и да ги съберем всичките и да стане Андибуш и Шарка. С оттенък на морков. Събирачев, как го подмина, бе. Как го подмина. Магарито гадно. Дай сега един Събирачев. Por favor, please. Бите. Събирачев. Като Ебачев, Събирачев. Аре бе, Ташунков. Едно време в училище имахме един Петър Ташунков, се казваше. Всички го бъзиха. Те па и ти как такава фамилия са оставили? Айде бе. Аре, последна нима приключвай. Дай един Събирачев и става Андибуш и Шарка от всякъде. Събирачев! Събери ги, ма! Уй! Добре, идеално. Екстра лайф имам. Чак, аз забравих. Айде. Давай. Давай, можеш. Искаш, давай. Нещо ми дай. Дади бе, браво бе. Сега ми трябва Събирачев. Още трички. Стана работата Нотингам от всякъде. Събирачев. Как го подминава, гледай, турба ми дава. Няма място вече. Две позиции за Събирачев и да стане работата Шукар съм тенкю. И интернета ми забива като ненормален. Аре дай Събирачев. Много е важен. Макар съм доволен, супер доволен съм. На тази суша, къде беше преди почивката. И мисля, че он накрая умножаваше по нещо, ама не съм сигурен. Събирачев. Няма. Она ще умножи ли по нещо се? Добре сме, бе, батко. Че ги сметна вече. Густо. Густо ме на филибето да стана работата. Доволен от всекъде. Цевта като маргаритка. Така, какво правим сега? Затръгля ми 15-16 въртки на 20. И откъде мой ме ядеш и един бонус. От само себе си, без да искаш нарочно. Или по моя базовата да ме дигнеш до 10. Пак съм доволен. След почивка малко въздух да взема. Те какво викат? Това Донор Костана играеше всеки ден. Чай да му пуснем малко, да не го изгубим, този шаран златен. Да не е отишъл някъде другаде да разцъква. Така. Добре сме. Имаме за видеа вече. И то стана перфектното видео. 20 минути. Шанс за бонус, дай, можеш, искаш, даваш Мики Маус. Анти Мики Маус. Няма. Да не е луда. Тя да го яде, сега го дава на следващата вратка. Както винаги. Тя да го яде, какво ще яде. На дупито вълна ще да яде. 2 лова да празни. И последна вратка. Майне Дамин от Херен. Язника бях Борисов Лът. Тизинка гледа от тука. Айде живи здраве, откъде е. Който си чипките на Марица Магарита. Чао.